Aqui, cadê? Тая маги ми, дай да си. Това е бро така, но казвам, иска да гледа жена така да прави. Това ми е долната туалетна, така, ето така, туалетна. Това е туалетна. Тук има дивани, обаче тук хола още не е готов, файно. Тук има прозорци, ето, тук влизаш. Виж какъв голям хол има майно. Да правим и той. Значи, окружки са на чакеси. Така. Да, жардан, вънка. Аки кухня. Къде е тази стълбище? Едно постепенно скачам се горе. Да заключвам горе. Ето, от стъпалата. Ето така горе. И идва сега един малък салон. Яни, тук сега е стаята на Дейдат. Ето, на детето ми стаята. Тук има един гардеробче. Така. Я. Хайкич. Тук виждаш начало. Стаята. Всяки гзонки. Тук има баня, туалетна и срещу нея малка стая. Ето, моята стая. Така. Тук има малък селер. Сложих си багажа. Ето тук тай. Да не се вижда. Айде, чао.